но преполовихме почти тази седмица. Имаме доста работа. Захващаме с тема, която периодично нищим. Очевидно продължават проблемите с мигрантите, независимо, че вчера вече бившият вътрешен министър Калин Стоянов се похвали с това, че е спрял нелегалния мигрантски натиск. Да, ама не, защото преследване с нелегални мигранти взе жертва в Бургаско. След гонка с гранична полиция, микробус пълен с бежанци катастрофира, шофьорът е загинал, има и петима ранени. Инцидентът е станал на пътя Средец – Ямбол. Репортажът е на Цеца Алексова. Нека да го видим и влизаме в анализ. Сигналът за превозното средство с бежанци е бил подаден към граничното управление в Средец около 6:45 тази сутрин. Имал съмнително поведение. Е отказал да спре на подадените команди от нашите патрули, които са разположени на втората ни линия. Те са усъмнили, че в микробуса има евентуално нелегални мигранти. Започнало преследване, като гранична полиция действала по думите на Златанов по нова методика да спира подобни превозни средства по възможно най-безопасния начин, за да не пострадат повече хора. При заградителните мероприятия водача най-вероятно изпаднал в стресова ситуация, само катастрофира. Български гражданин, който е починал. Мигрантите са 15 души от Афганистан. На петима има оказана помощ на място и са прегледани в болницата. Всички мигранти са задържани. Ако подадат документи за хуманитарен статут, ще се работи с тях, уточни още Златанов. В близкото село Малина, община Средец, местните разбират от нас за инцидента, но не са изненадани. Някога минават пеш. Тук друг път спрат и чакат, тук обадят да ги хване полицията. Стоят тук, ма не са агресивни, не са. Търсят ли вода, храна? Вода търсят понякога. Храна почти не търсят, защото имат долу, тъй като ги гледам. Варят от сакчета. Нещо за ядни и ядат. Какво се притеснявам, като не ми се е случило нищо и не съм чула нещо лошо. Затова съм спокойна. За новините на Нова, Цеца Алексова. И така, продължаваме темата заедно с Филип Гунев, бивш заместник вътрешен министър, и Тихомир Безлов, експерт по сигурността от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господа, и двамата ви включваме от разстояние, но ви благодаря за отделеното време. Здравейте. Господин Безлов, да ви чуя и вас, за да съм спокойна, че връзката ни е добра. Здравейте. Чудесно, здравейте. Чудесно. Добре, сега, господин Гунев, първо давам думата на вас. Вчера чухме Калин Стоянов, който отбеляза как се е справил с мигрантския натиск по време на неговото пребиваване в вътрешното ведомство. По ирония на съдбата, пък вчера се случи този инцидент с един загинал и няколко човека задържани, мигранти. Какво означава това? И всъщност дайте да погледнем в страни от политиката и от политическото говорене на актуалната ситуация и данни за мигрантския натиск у нас. Това, което се отбелязва, е вярно, че има близо тройно намаление на мигрантския натиск. Какво значи мигрантски натиск? Това значи хора, които се опитват да преминат границата. И ако за същия период миналата година са били над 20 000, то тази или около 10 000 за същия, близо 25 000 за същия месец, то сега са 8 000, т.е. през юли 2023-та е имало мигрантски натиск, опити да се минат границата 23 000, а сега има малко над 8 000. Това трябва да се отбележи, обаче не е единствено, не се дължи единствено на, нали, така и на, това исках и на гранична да полиция. Всъщност, какви са предпоставките за намаляване на мигрантския натиск? Мерките, които се предприемат от властта у нас, или се обославя и на други фактори? Значи имаме геополитически фактори и ние затова имаме 40% спад в цяла Европа на мигрантския натиск, т.е. по всички канали има така спад. Това са геополитически събития, които са в Иран, Пакистан, откъдето идват по-голямата част от афганистанците, друга част идват са сирийци, които, нали, идват от Сирия, от Ливан. Но пък трябва да се отбележа, че в същото време по така наречения
източно-средиземноморски маршрут, който е през Гърция, имаме увеличение. Тоест голяма част от, или някаква част от тези, които се опитват да, или се опитвали да влизат през България предната година, сега правят такива опити да минават по-скоро през Гърция и през Егейско море, тъй като там е по-трудно се охранява водна граница, отколкото сухоземни. И всъщност това и каза вчера и директора на Frontex, който беше на посещение, че колкото по-добре охраняваме сухоземните си граници, това означава, че ще имаме толкова повече проблеми по морските. И това вече се вижда. В същото време данните показват, че имаме по-голям брой заловени, т.е. имаме по-малък натиск, но все пак няколко хиляди продължават да са успешно влезли в България тази година. И все по-голяма част са залавени. В крайна сметка имаме и намаление на бежанците, които подават молба за убежище. Ако погледнем данните на Държавната агенция за бежанците, също така виждаме, че в сравнение с миналата година, когато домовете за бежанци са били така, бяха доста пълни и домовете на миграция бяха с над 100% капацитет запълнени, то тази година имаме близо около 30-40% по-малко. Добре, господин Безлов, присъединявам ви към нашия разговор и искам да чуя пък вашия прочит за това. Да, спад има. Какви са факторите и единствено мерките на властта ли са? Защото очевидно това се посочва като основен успех за намаляване на мигрантския натиск. Господин Гунев каза, тук има един друг фактор, геополитическата обстановка. И да ми кажете малко повече за трафикирането, защото очевидно този проблем продължава. И се организират такива схеми тук у нас. Ние се натъкваме на мигранти в сърцето на държавата. Във вътрешността. Значи да, има спад. Има спад, безспорно има спад. Според мен много ключов фактор е Турция. Турция много активно си сътрудничи с нас. И нали, това го коментират и гранична полиция и като цяло МВР. Но така някаква изненада е, че в Гърция има много рязък ръст. Значи ако България са в момента около 5-6 хиляди потърсили и задържани в България, то в Гърция са 31 хиляди, гледах последно, средата на месеца. Между другото, си заслужава да се коментират два други фактора. Случая с Солинген, например. Така. И втория фактор, който вчера се появи, много е така интересно. Ако забелязахте, туристическите оператори се оплакаха, че горе-долу 40% от наетите чуждестранни работници напускат България нелегално. Давайте така, да ги коментираме. Момента видим този проблем с чуждите работници, които идват от случая от Азия. Подобен проблем имаха Румъниите и това беше причината Австрия да постави Румъния заедно с нас. Тоест, освен тези, които влизат нелегално в момента през турска граница, според мен все повече ще имаме този проблем с наетите чужденци в България да работят. И трябва да се търсят механизми как се контролира това. Другия голям проблем с Солинген, както видяхте, минал през България сирийски гражданин, който извърши този тежък атентат, бих казал. Германия затяга борбата с нелегалната миграция от този случай насам, но да, имаме и българска следа с оглед на преминаването на този човек през България, преди да стигне до Германия. Да, това, което обаче щеше да е интересно, ако той беше върнат в България, както е било планирано. Големият проблем е, че те, като бъдат върнати тези хора, те отново напускат страната и между другото това е един от голямата тема. Вие задържате някакви мигранти, завеждате ги в бежанските центрове и те напускат бежанските центрове в рамките на между, да кажем, седмица и,
и месец, и даже по-малко през лятото. Да се оправят, организират и напускат. А как става това нещо, господин Безлов? Да, е точно това всъщност би трябвало да бъде, според мен, основна тема на МВР. Не може да, нали, да се изтича по този начин от беженските центрове. Би трябвало да има някакво усилие да се контролират тези хора, които ги извеждат. Тоест, вие за да напуснете центъра, трябва да имате превоз, да имате каналджи и така нататък. И тези хора седат около тези наши центрове. И това многократно е възникало като тема и продължава, нали, да се случва. Тоест, този беженец, който ще да го доведат в България, или каквито виждаме, имаме връщания, да кажем, от Австрия, те седат отново някъде около седмица-две и напускат. Тоест, вие имате много голям проблем с тези центрове заради регламента, който следвате. Тоест, би трябвало да се опитате да направите някакви усилия да ограничите това излизане, защото ако го ограничите, просто България ще стане още по-малко привлекателен маршрут към Западна Европа. Да се ограничи излизането от центровете? Да, трябва да се опитате каналджийските мрежи около центровете да ги разбиете. Това, което трябва. И това, вероятно, е тема от 2013, да кажа. Айде, 14. Това, за съжаление, става все по-трудно, тъй като на стратегията, според мен, на бежанците се промени, тъй като те, дори с новия регламент, той дава ограничения и право да се държат тия хора в центрове и да се охраняват, докато не си вземат бежанския статут. В момента, в който те вземат бежанския статут, те имат легално право да си вземат самолета и да отидат до Германия. Не мога да ги спреш. Да, но ние в случая говорим за каналджиите. Така е, аз друго казвам. Друго казвам. Значи, ако погледнете данните... ако искате да реплика на господин... Давайте, слушаме ви, господин Безлов. Да, и господин Гунев изчаква да ви чуе. Проблема не е да ги сложите в затворен център, нали? Не да ги да им забраните да излизате, което не може да го направите поради европейските регламенти. Това, което трябва да направите, да се разрушат тези каналджийски мрежи около центровете. Защото вие, ако сте беженец, нали, за да продължите, трябва да отидете да платите на един каналджия, за да ви осигури транспорт и да ви изведе от страната. Да се измъкнете от страната, да. Господин Гунев, толкова ли е трудно и знае ли се... познава ли МВР изобщо по някакъв начин нашите институции тук? Струва ми се, че би следвало да са наясно как се осъществяват тези схеми и толкова ли е трудно да се разбият тези схеми на практика и това каналджийство? Ами толкова е трудно, защото те не се контролират изцяло и само от България. И често хората, които са включени, включително и момчета, което загина вчера, това са хора, които ги те наймат еднократно, заменят ги бързо, идват. Тук имаше случай, когато си спомням преди години, когато трябваше да бъдат върнати, беше се договорено с Афганистан да бъдат върнати голям брой афганистански мигранти, и в посолството, докато ги обработваха, каналджиите от Германия се появиха, защото бяха загрижени, че няма да си получат парите. И при стотиците, които бяха върнати тогава, нали, те изведнъж се видя, че мрежите са далеч даже извън България, но разбира се, има местна логистика и точно по нея трябва да се работи, но е трудно, тъй като често хората, които са на терен, са контролирани от хора извън България, включително и от Афганистан. Но това, което искам да добавя и към това, което и господин Безлов каза, че извън разследването, ако има един добър процес, който ние имаме право да първо, ние имаме право да имаме затворени центрове от затворени типи, ние имаме все повече такива. В тези центрове от затворен тип, ако много бързо и се ускорят процедурите, и в момента вече има с новия пакт за миграция, има възможности за много ускорени процедури за отхвърляне и за процедиране с молбите за бежанци, това ще даде възможност или много бързо да се решава
че те трябва да бъдат връщани, което значи, че няма да отходят в центровете на ДАП, а ще бъдат затворени в центровете на МВР, на дирекция миграция, или пък могат да бъдат слагани в центровете на ДАП, където много бързо да им се дава този бежански статут. Веднъж като са получили бежанския статут, вярно е, че могат да отидат в Германия, особено ако сме в Шенген или без граници, те свободно могат да пътуват, но вече като са регистрирани тук, иначе тяхната идея е да не се регистрират тук, да направят опит, нали, да кандидатстват отново за бежански статут в Германия, и това няма да е възможно. Те вече са получили тук статута и това така ще обезмисли минаването през България и ще намали натиска. Добре, благодаря ви, господин Гунев, за този разговор. Господин Безлов, финални думи към вас. Искам тук да добавя един въпрос по отношение на разбиването на това каналджийство. Неведнъж сме чували, дори от вътрешен министър в случая говоря конкретно, след загиналите двама полицаи в Бургас преди няколко лета, мисля, че преди 2 години беше точно, поправете ме ако греша, с онзи автобус, който помете полицейски автомобил. Че има замесени хора от структурите на по-ниски нива, най-вероятно, които спомагат за това придвижване на мигрантите. И ако имаме такъв проблем, пак питам, наистина ли институциите не знаят? И е толкова трудно да знаят какво се случва. Значи, знаят се много неща. Примерно преди, да кажем, при предишната вълна вътрешна сигурност на МРВ отделяше 1/3 от ресурсите си за борба срещу такива полицейски служители, сътрудничести на каналджии. Сега не е ясно каква е точно ситуацията. На практика това, което виждаме, има много по-малко дискутиране на тая тема. Тя някакси така заглъхна. Отиде в периферията. Да, и според мен причината е тази политическа нестабилност. Вие имате 7 избори. Точно. И ако имате отново избори, този полицейски началник, който отговаря, да кажем, за разследванията, би трябвало, нали, да гледа с така, внимателен баланс, за да не настъпи някой от бъдещите си началници. Така че, нали, много е сложна ситуацията при такава политическа нестабилност вътре в МВР. Благодаря ви и на вас за този разговор. Господа, аз подозирам, че разговора ще го проведем отново. Доста често ни се струва като нещо вече изговорено, като едно дежавю явление. За съжаление го казвам, защото ето и от вчера случая имаме един загинал. Да не припомням случая в Лукорско, да не припомням случая, който споменах всъщност вече от Бургас, са загиналите двама полицаи, изпълняващи длъжността си в опит да спрат автобус пълен с мигранти, който буквално минава през тях. Надявам се да получим малко повече информация и тази тема да се позиционира повече в фокуса на дневния ред на всички нас, но и да наблюдаваме разбиване на каналджийските схеми и, разбира се, присъди, след като едни такива хора, изпълняващи такава незаконна дейност, биват залавени. Филип Гунев, бивш заместник вътрешен министър, и Тихомир Базлов, експерт по сигурността, част от Центъра за изследване на демокрацията, в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, една реклама сега и веднага след това стъпваме на политическия терен заедно с журналистите Асен Генов и Юрий Велев, така че останете с нас.